Край на мита, на тях им ги спираха, на нас не ги пускат. За сега неофициално, но ще се здобием с този документ и официално, ви представям писмо на Европейската комисия, Главна дирекция Земеделие и развитие на земеделските райони. Част от което касае въпроса, който коментирам, ви раздавам, а цялото писмо ще ви оставя да се запознаете в подробности. Обясненията днес на заместник-министъра на земеделието, че това, което говорим, не е истина, ще намерят опровержение в този документ, където много ясно е записано следното. Грешките в обществените поръчки не са правилно и прозрачно отчетени и оказват влияние върху изчисленията, заради което Главна дирекция Земеделие смята, че резултатите от работата на сертифициращия орган не могат да бъдат използвани като основа за приключване на сметките на разплащателна агенция. Главна дирекция Земеделие не би могла да получи достатъчна увереност, така нататък, виждате го този абзац, за разходите, които са направени в съответствие с правилата на Европейския съюз. Какво означава това на обикновен език? Тези пари няма да ни бъдат платени от Европа. Продължавам с последиците за всеки българин. Тези пари, около 1 млрд. 100 млн, ще бъдат покрити от националния бюджет. Следващата стъпка е този разход, непредвиден в националния бюджет, да бъде покрит с заем. 16-те от миналата седмица 17 милиарда заеми ще продължават да растат, драги българи. Това ви е подаръка от правителството на Бойко Борисов. Заеми и дългове, които Европейската комисия пари няма да възстанови, защото фирми, процедури, обръчи от приближени до правителството оползотворяват европейски средства не по предназначение, да си го кажа директно, крадат. Нашите евродепутати задават утре въпроси в Европейската комисия за какво става дума в подробности. И се здобиваме официално с този документ, който го има в българското правителство, но го крият. И който до нас е стигнал неофициално. Евродепутатите се вземат с това в Европа. Българските народни представители задаваме тези въпроси в Българското народно събрание. Колко ще бъде удържано на България? Кой ще ги плати тези пари? Ще се покриват ли с нови заеми? И така нататък. Искаме цялата истина. Втора стъпка, която предприемаме, я правим национална кампания. Започваме да изготвяме преглед на всички лобистки закони, които се приеха в мандата на това правителство. Защото нещата са обвързани. Промени в законодателство, които обслужват конкретни интереси, раздаване на обществени поръчки, кражба на пари, последици за народа. Лобистките закони ще ви представим следващата седмица. Конкретно кого обслужват и за колко пари става дума. Но това ще направим национална кампания, не само в парламента на ниво законодателство, на местно равнище, решения на местни общински съвети. Защото и там се провежда такава политика. Тя е модел, тя е стил на управление. Не само на национално, но и на местно равнище. Отново ще предложим промени в тези закони, както го правехме по време на тяхното приемане. Винаги, когато се случваше тази дискусия, Българската социалистическа партия имаше позиции и контрпредложения по тези закони. Но те бяха отхвърлени. Тоест ние ще си внесем законодателния инициатива и предложение това да бъде променено като практика. Що се отнася до органите, които трябва да се произнесат по тази материя, това е Комисията за защита на конкуренцията, която сезираме. Не съдилищата, не арбитражи и така нататък. Защото с тези лобистки закони се нарушават правилата на свободната конкуренция и на пазарната среда. Те са в подкрепа на големите, на приближените, спрямо другите, малките, които не могат да се справят. Органа, който се занимава с това, е КЗК. До кога? Ще успеем ли преди президентските? До края на тази сесия. Това е значи края на юли. Това ще бъде факт.